На всички орляновци, тръпнете мушите, ама по-леко. И четвърто, тия деца юнаци ще ги измъча малко. Ако мисля, че ще им го дам, тук няма да стане. Там ще ходят навътре. Хайде да видим сега колко не го дам. Днеска Йорданите означава, че на този ден Господ Исус Христос се е кръстил в река Йордан при Свети Йоан Кръстител. Ето това честваме на този ден. Честит празник, хубава традиция. Айде сега да ви видим. Фъркай да бяга, ти измръзна. Съвлечете се, айде. Съвлечете се. Боже, Иване. Скочи отгоре, бе! Казах, няма да удисваш, защо да удисваш? Що се спъне? Лично не гледах аз какво става.